За последното си изпълнение излиза и Елизабет Паисиева. Той е с лента, уреда на който има бронзов медал на световното първенство в Будапеща през 2003-та. Иначе в актуалната ранг листа за Гран При Паисиева е девета на този уред, а Симона Пейчева е шеста. Трябвало да получи 20 наказания от съдиите за изпълнение Бети заради този възел, с който на лентата, с който изигра една част от съчетанието. А иначе се сетих, че когато попитах сутринта Елизабет дали как се чувства, и тя каза добре. Следващия ми въпрос беше има ли болешки, и си дадох сметка колко абсурдно звучи този въпрос, отправен към съвременна гимнастичка елитна, защото всичките са с болешки, просто всички лекуват травми в движение.